Защо трябва да обжавам, че съм имал колан, човек? Виж сега, аз колко пъти ще обжавам от тия меми писна, честно ти казвам. Колко пъти, господин Панелата, ще се наложи аз да обжавам от вас актове, слизам да пикая, човек, това е нечовешко направо. То ще каже, бе, слизам да пикая, слизам да пикая, бил съм без колан. Това е направо, не знам. И да гледаш и да не гледаш, това е частна на собственост. Искай да ми търсиш колата, ако искаш. Това е много несериозно от ваша страна. Значи, виждаш ме, слизам, искам да пикая, отгоре идвате на Балкани, тази пътулка, не знам колко струва, тук спреди малко ще паднеш вътре, директ и направо с 100 се засили надолу, що е нечовешко, разбираш? Да, много хубаво се джимате между другото. Не желая. Аз имам пари, ако се ми сказва, ще я сложа на врата. Заповядай при мене. Заповядам винаги. Идвам. Това е теста за наркотиците. Да. Тук на камерата. Ще правим ли? Ще правим винаги. Именно, значи винаги ще правим. Аз знам, че ви е фетиш към мене да правим тестовете и че няма проблеми. Така че няма да се притесняваш изобщо. Не се притеснявам, вие ми го правите. Обаче има ли смисъл, тъй като 15 пъти сте ми правили и знаете много добре, че ще излезе отрицателен, ама... Може да излезе положителен, знаеш ли? Няма да излезе, повярвайте ми, аз не съм наркоман. Нищо бе. Дай ми една лична карта. Това е несериозно. Това е висша форма на доверие. Полицията е в град Камено. Не е град Камено, село Винарско. Село Винарско, но вие са от град Камено, как така? Не съм от град Камено. Пътната полиция от град Камено. Така пази реда. Мен са ме харесали, ето и просто искат винаги да ме спират и излизам отгоре. Спаркирам тук, искам да пика и иска да ми съставят акт за това, че съм бил без колан. При положение, че аз колана си го свалих и не знам дали камерата на тази пътулка работи, вие тъком бяхте зад мене и аз си свалих колана да пикая. Вече нямаме право и да ползваме тоалетна. Е, там в храстите иска да се изпикая. Да не му застели 150, че гледам, че го правят. Аз ще си го обжавам, ако стои ще се паркирам в гаража, няма да я каем като искате. Село Винарско. Така напазват органите на реда тук. А иначе защо решихте да ме подгоните? Причината, за която вие, господин Георгиев, завихте рязко надясно с опасна маневра. Не съм завел рязко опасно, нормално се завих надясно. А тази камера записва